Event Trick Răsimie Dimitrov. Pet. Ve. E două. Dai. Weissen. Des. Pet. Две. Едно. Можеш. Три. Давай. Пет. Десет. Пет. Давай. Идеален. Браво. Пет. Давай. Идеален, браво. Петнайс. О, починеш краска тук. Имаш време, достатъчно 14 секунди. Пет секунди. Можеш стегнат, айде. Право нагоре. Имаш 20 секунди, имаш много време. Десет. Добре. Добре. На 110. Лост 20-ка. Тежест 10-ка. Петнайска. И 20-ка. Общо правят 110. 15-ка. 10-ка. Те другите не имат. 20-ка. Лост 2,5. 15-ка. 25-ка. 105. 2. Тук има лост 10. Лоста е 20-ка пак, всичките са 20.
десятка, 20 петица, 20 петица, десятка. Добре, айде, служи си там си да бъде пак. Какво е съм. Лост 20-ка, десятка тежест на 20-ка, 20-ка. Десятка. 20 лост, 20 петица. 20 петица. 20 лост, с една 20. 20. Всичките тежести показват.